Значи, пораснал Иванчо и сега станало време да влиза в казармата. Обаче, както на всеки, на него не му се искало много и решил малко да хитрува. И отива сега на прегледите на комисията за казармата, съблича се чисто гол, както се му е реда, обаче казва на лекаря: докторе, нали, мисля, че не съм годен за военна служба, не виждам с очите, не съм добре. И лекаря такъв се почесал по главата, показал няколко пръста на Иванчо и му казал: Иване, какво виждаш? Той твърдял, че не вижда нищо. Почнал, взел едно фенерче, лекаря, светило му в очите: Иване, виждаш ли нещо, усещаш ли нещо? Иванчо категорично отричал: нищо не усещам, нищо не виждам. Сега лекаря се почудил какво да прави, излязъл в коридора на болницата, видял сестрата и казал: виж сега, влизаш в стаята, събличаш се чисто гола и излизаш. И сега сестрата направила за ръките на лекаря, влиза обратно лекаря в стаята при Иванчо и вика: Иване, какво стана, виждаш ли нещо вече? Иванчо такъв стиснал зъби: докторе, нищо не виждам. Нищо не виждаш ти, усмихнал се лекаря. Нищо не виждаш, ама оная ти работа сочи право към казармата.